Не. Здравейте! Сега. Вече сме с Стефчето в 9-тия месец, но Стефани няма търпение. Стефчето. Я кажи, какво каза преди малко? Искам да раждам. Иска да ражда, вече няма търпение. Не издържам. Нямам. Сега. Ще ви кажа някои неща, които наскоро е казала. Например, едно от тях е, че всяка вечер сънува бебето. Нали? И другото е, че всяка вечер си мисля, че ще ражда. Добре. А ти какво мислиш? Чакаме. В момента сме в период на чакане. Така че чакаме. Днес за коя дата сме? 5. 5. Така. Ще видим кой ще е най-близо. Аз казвам 12. Сказах 5. 5, няма да е 5. Кажи друга дата. 8. 8. Аз казвам 12. Така, здравейте. Днеска сме 8 юли и мислиме, че времето наближава, така че вижте. Стефчето цял ден има болки. Стефче, как си? Не е добре, болите. Ето, това е част от подготовката. Стефчето чакаме го с нетърпение, само че той не си дава... Не чакам с толкова търпение обаче то. Да, той не иска да ни види. Да не виждам. Айде, отново сигнал. Окей, подготовка. Има подготовката. Стефчето да се подготвя. Има... Леки контракции от сутринта. И мислиме, че ще дойде днес. Така е. Излезохме малко Стефчето да се раздвижи, да направим малко упражнения, но важното, че се е подготвила. Всичко готово. Ще има и лек грим, нали? Ще има малко грим. Да сме красиви за снимките. Ще бъде хубава родилка, Стефчето няма да пропусне. Боядисах се. Така. Бях на фризьор. Ще са почнали, нали, болките, тя веднага почва да се боядисва, почваме да се оправяме, за да сме готови. Сме готини, нали, все пак. Няма да се излагаме, нали, така. Добре, ще видим, смисъл до вечера или утре, надяваме се. Дано да не е пак нещо фалшиво, че вече... 3
вече, защото още малко ни минава от термина. А, така, днеска коя дата сме? 13. 13. 14 юли, 5, без 20, някъде. И Стефчето не е в настроение. Това път не се смее. Не иска ли ще? Не е смешно вече. Тръгваме всеки момент. Стигнахме в болницата сме. Dejamos injección a popusio, meu. Окей, дойде време да се приберем и вкъщи. Говоря тихо, защото татък има още едно дете. Аз Стефчето подготвя вече. Така. Стефче, как се чувстваш? Много радостна.